Проблемът е, че изпитваме страх. Достатъчно е да ни погледнат. Живеем с кошмара, че всеки момент всичко, което сме създали, може да рухне. С ужаса, че трамвая, в който сме, може да дереалира. Боим се от белите, от чернокожите, от полицията, от карабинерите. Страх ни е, че ще загубим работата си, както и от това, че ще станем плешивци или дебели, прегърбени, стари. Боим се да не изпуснем влака, да не закъснем за някоя среща, да не избухне бомба, да не останем инвалиди, да не изгубим ръка, око, пръст или листа, върху който сме записали просто нещо важно. Треперим от страх пред земетресения, вируси, грешки. Боим се да не заспим, да не умрем преди да сме свършили всичко, което е трябвало. Страх ни е нашия син да не се окаже хомосексуалист, да не станем и ние самите такива. Боим се от съседа, от болести, от това да не знаем какво да кажем, да не се окажат гащите ни мръсни във важен момент. Изпитваме страх от жените, от мъжете, от бацилите, от кръците, от пуховете, от хлебарките. Боим се да не замиришем лошо, да гласуваме, да летим. Живеем в страх от тълпата, от фалита, от страх да не паднем, да не откраднем. Боим се. Боим се от хората. Боим се от хората.